И така, хора, ето е лавата. Да ви покажа какво прави това блокбрейкър. Но за малко ще паузирам. Ще дойда след доста време. И така, хора, отново съм тук. Време е най-накрая да ви покажа как се работи с блокбрейкър. Първо изкопайте една дупка. После да ви напомня отново, че ние да се чуваме. Мене направи се настроението. Вземаш ли си ги? Бронят? Аз друг някой става. И отвир... Не. Да ви покажа сега как се работи. Чакайте. Аз много не помня как се работи. Понеже намерихме малко диаманти. Се използвайте нещо. Нацкайте дръжката или копай то. Дръжката и то. Не! Какво е? Аз за малко да умру. Саднала. Загубих едно обсидиан. Не, че е нещо много дивно. Трудно съвсем. На обсидиан си една обсидиан. И си загубих дръжката. Хубаво, че не съм си загубил отвярката. Че няма майра на мене. Оп. Имаш малко инциденти, но сега работата си върви добре. Стига си умирал, бе. Кой? Само телепортвам. И това скелетът ми досажда, че нямам торчи да усета. Що просто не си сложиш автоматик? Имат настройките. И като мреш автоматично се лайпът. Не, има едно там специално. Знаеш колко и досадно да събираш те. Но, като нямаме диаманти. Копая. Навсякъде лава. Но преди малко нямаше никаква лава, сега.
Не. Не може да си правиш брони в турбин. Може. Може, мечове. Сар. Уф. И ко загуби? Голяма работа се. Ще ги събереш. Няма да толкова. Къде? Само моята. Я ще върна нагоре. Само дет ни помня на пътя. И аз имам мои полите, ама не помня пътя нагоре. Трябва да си го купая. Оф. Зомби малко. Нахално. Голямо. Абе, просто. Така. Ще седиш и ще милуваш. Как пита майма Хам? Аз какво ще правя? Много се нахаме. Другия епизод ще правим портал към мода. Добре. И аз като стигна в къщата ще приключим с епизода. Знам, че ги правя много кратки, ама аз вече съм ви казвала защо. За тези, които не знаят, YouTube ми дават само по 10 минути клип да качвам. За съжаление. Ох, докато стигна... А, не! Видяхте ли какво направих? После пусни да ми гледаш клипа. Да виж какво става в края. Когато го кача. Няма да изкоря сега. Най-малко 6. Ай, портал, да. Да. Той нарочно изгорява. Щото му изгоря, хайде. Ей да, хора, това е този епизод. Мисля, че е 7. Да сте живи и здрави. До другия епизод. Харесайте ми клиповете. Стейте по един коментар и си знаете. Абонирайте се. Да, чао!